Минчев. Фунду. Фенуш. Ново Минчев. Стреля Минчев! 2 на 0 за Черно море! И в самия край на това първо полувреме Черно море успява. Родриго с центриране. Даниел Димов свали! 2 на 2! Дами и господа, избързах с крайните изводи. Черно море изравнява резултата. В рамките само на около 60 секунди. Камдраде. Центриране в пелотерията. Един на един Мартин Минчев възстановява равенството. Този път изстрелът с глава на Мартин Минчев е в... Енрике срещу Симеон Мечев успява да центрира в наказателното поле. Какво спасяване на Красимир Костов. Няма засада на Мартин Минчев, което означава 1 на 0 за Черно море. 28 минута на двобоя. Красимир Костов и част от футболистите на Ботев Враца. Патрик Андраде. Великолепно подаване за Мартин Минчев. Това ще бъде втори гол за Ботев Враца, за Черно море. Втори гол и за Мартин Минчев. 31 минута на двобоя. Тук вече ще трябва да спасява Дуспа. Ще се справили. Мартин Минчев категоричен. 2 на 0 за Черно море. И в тази 86-та минута сякаш домакините силата на Ботев Пловдив не просто не намаляват с времето, а следват минута след минута. Още една Дуспа. Ще бъде ли спряна головата суша на Мартин Минчев или отново Аргилашки ще е герой? Минчев стреля, прошка няма, 2 на 0. Но тук добре за Черно море. Подаването на Васил Паниотов за Аристотел Дунгала е достигнато. Мартин Минчев. Добре смени посоката Минчев! О, какво изпълнение, 1 на 1! Превъзходен гол от Мартин Минчев. Ето заради това, това момче съвсем наскоро дебютира за националния отбор на България. Фантастичен Мартин Минчев. Нунгала. Конунго. Конунго в наказателното поле. Сега подава Мартин Минчев. Удар на Минчев. Гол 2 на 1. Ето че Черно море може би направи първата крачка. Конунго. За Минчев и 1 на 1. Черно. Дунгала, подаването е за Мартин Минчев, спасяване на Филип Димитров, само че добавката е на Мир. Мартин Минчев вдигна ръце за това, че иска подаване и го получи. Задържа Мартин Минчев, пазов на къде. За да бъде отсъдено странично хвърляне, топката трябва да напусне с пълния си обем. Терена. Прекрасна работа на Мартин Минчев отново срещу Стойчо Атанасов. Минчев, наказателното поле, Панайотов! При цял гол взятов е Неман Петиски, аз пет заедил с бъдвата на Буш, паската и смис. Вици данес сме му острезни връзти паса, от така и съм скап. Се били действията на Патрик Андраде, отново Черно море атакува Исмаил Иса. Не можа да комбинира свой си отборник, Ивайло Лазаров се на... Началото на матча. Панов към Минчев. Силно е подаването, по-неизгодна е и позицията на Мартин Минчев. Няма нарушение обаче на Мартин Минчев. Страхотно се пребори за топката. Минчев центрира. Панайотов срещу Горанов. Мартин Минчев също помага. Трябваше обаче... Я полузащитник. През 90 на Рапид Виена. Патрик Андраде измъкна топката за Черно море. Пас надясно към Мартин Минчев. Добре комбинира. Тренира с Васил Панайотов, това изглежда обещаващо за Черно море. Васил Панайотов. Недялков. Подаването му е пресечено. Възможност за варненци. Мартин Минчев. Влиза в наказателното поле. Мартин Минчев стреля. Шанс от... Велико Търново. Мартин Минчев. Не лошо подаване, което стига до куриор. Възможност за Черно. Юпа на Йотов. Минчев. Отличен пас към Илян Илиев. Ще стигне Илян Илиев пръв до топката. Минчев измъкна се този път от Милен Гамаков. Мартин Минчев комбинира с Родриго. Възможност за Черно море. Ударът на Родриго. Аз ако сме гал в България. Минчевс.
Krastevs, laba sieniņa, Minčevs, Rusevs, Sulokma. Смотри, как его развивает там это Минчев, еще и обыгрывает Дивеева. Цветомир Панов сега открадан в топката. Мартин Минчев. Финтове от Мартин Минчев. Чудесен епизод от срещата! Задържа се от ляво Кардосо. Минчев е от дясно, именно той владее сега. С левия крак праща успоредно на гол линията. Минчев, топка за Минчев, той успява да я свали за Исмаил. Черноморе обаче може да се възползва от подобни грешки. Мартин Минчев, дублиран на фланга от Исмаил и сам може ли моряците да ударят втори път? Това е Дуспа. В тима на Илиан Илиев и той изключително важна фигура в отбраната на моряците. Хубаво подаване сега на Минчев, достигна до топката. В наказателното поле. Продължава да задържа. Сега търси центриран удар с глава. Топката преди Васил Шопов. Минчев. Черноморе контратакува. Много е бърз Мартин Минчев. Подаване към Жоржиньо. Искат засада феновете. Такава не е маркирана. Васил Панайотов удар. Подаването към наказателното поле. Още офензивни действия от Черноморе. Минчев. Стефан Христов. Паса му е пресечен от Васил Панайотов. Мартин Минчев. Лъжливи движения на Мартин Минчев срещу Димов. Минчев. Прати на земята Даскалов за работа. Уесли на Тай Андерсон бяха на път да измъкнат от халфовете в зелено и бяло. Може би най-опасният за Черноморе от началото на двобоя. Мартин Минчев отново с индивидуал. Родриго в центъра за Черноморе. Наляво за Мартин Минчев. Ще изчака ли подкрепата от Цветомир Панов? Букаси да окаже влияние върху атаката на Черноморе от по-задна позиция. Мартин Минчев на дрибъл срещу Минчев на фланга и ще се опита да се справи с Иван Горанов. Страхотно обръщане на Минчев. Успя да настигне топката преди тя да напусне от Черноморе. Или Живко Миланов. Не са на разположение на Петър Хубчев. Родриго Енрике от дясно. Сме в очакване на последния съдийски сигнал. Занев. Тук ще има ли пробив? Да, и той е до някъде успех.